Платформата «Заедно в земеделието», изведена от фирмите Euralis, BASF и Opticom, се превърна в истински празник на съвременното земеделско производство. Атракция за фермерите бяха уникалните машини, които Opticom предлага на българския пазар. Чрез тях стопанствата могат да повишат своята ефективност и доходност. Пред фермерите от Добруджа за първи път беше представен новият телескопичен товарач JCB Agri Pro. Изключителна иновация на JCB с нова VT Drive трансмисия, DualTech VT, която трансмисия комбинира хидростатичната и PowerShift трансмисията и взима всичките им предимства и също така изолира големите им недостатъци. По този начин ние имаме един телескопичен товарач, който да вдигне много голяма степен производителността на съвременния фермер. През последните години JCB е номер едно в сегмента на телескопичните товарачи. Нивото на телескопичния товарач на JCB от към технология, от към техника надмина в последните няколко години изключително много конкуренцията. И в момента предлага на фермера, освен на добра производителност и изключително голяма надежност, това говори и възможността на фермера да си купи допълнително удължената 5-годишна гаранция на JCB, която е пълна заводска гаранция на тази машина. Мощност, ефективност, комфорт и висока производителност – това са само част от характеристиките на тракторите JCB Fast Track. Това е трактора с различна концепция, с независимо качване на предния и задния мост, с много добро стъпване на почвата, добра теглителна сила, страхотен комфорт за водача и не на последно място висока скорост до 70 км в час. Новите трактори на McCormick X7 VT Drive впечатляват с визия, стил и внедрени технологии. Това са машини с безстепенна трансмисия на ZF и с двигателя на FPT, произведен за заводите на Iveco. Конвенционален трактор, удобен за всеки един фермер, за да може да се върши ежедневната работа на полето. За по-малки по размери стопанства са предназначени тракторите McCormick от серията X6 и Landini 5H. Иновациите от Opticom не спират до тук. Това са турачката X40 на Сюлки, която е със системата EcoNov и вече може да дели полето зад нея на 12 сектора, в които да разхвърля турта по различен начин с посредством GPS управление и автопилот. По този начин да имаме точната дозировка на самата тор, която пада в конкретното място в полето, да имаме първо добро разпределение, правилно в цялото поле и оттам идва и икономията от самата тора. Това е един от големите разходи на съвременния фермер. На полето край Безводица земеделците видяха и уникалните сеялки на Моносем, отличаващи се с невероятна точност. При тях има внедрена патентована система с регулиране на 4-степенен чистач и регулиране на вакуума на сеещия апарат. Тук показваме дискова сеялка с торовнасене и с микроторова уредба, т.е. напълно оборудвана сеялка. По този начин ние си гарантираме едно правилно изсяване на семената едно по едно и правилното им подреждане в самата нива. Добрия сеещ апарат отдолу ни пък дава възможност за едновременното покълване и правилното разпределение в полето. Демонстрацията включваше и испанските плугове Овлак, доказали се при тежките почвени условия на страната ни. Тук фермерите ще могат да видят стандартния обръщателен 5-корпусен плуг, също така и мини плуг, който е за обработка до 15 см на почвата. Плуговете на Овлак се характеризират с това, че при тях геометрията е такава, че се теглят от една точка и реално ние имаме навесен плуг, който работи като прикачен и се саморегулира в самата бразда, което дава на фермера спокойствие на работа и в същото време по-нисък разход на гориво по време на оран. Фермерите имаха възможност да изпробват показаните машини и да се запознаят отблизо с внедрените технологии.